Здравейте и добре дошли на територията на високи вибрации. Подкастът на For Life, от който вие гледате поредният епизод, в който ако вече сте ни гледали, знаете, че говорим за всички теми, които ни вълнуват, когато се стремим да живеем пълноценно, здравословно, да се чувстваме добре и да живеем в високите вибрации, така че наистина живота ни да бъде такъв, какъвто си го представяме. Знаете, че тук говорим за всички теми, които ни вълнуват. Даже и за секс, за красота, за здраве, за хранене, за сън, за дишане. Днес ще говорим за нещо, което наистина е част от живота, надявам се, на голяма част от нас. Но за да не изпускате нито един от нашите интересни епизоди, ще се уверите в това, обещавам ви в този наш епизод. Абонирайте се за нашите канали, намерете ни в YouTube, намерете ни в Spotify, каналите на For Life, намерете ни в Facebook и в Instagram, защото там е пълно със съдържание, което нашите редактори редовно захранват. Блога на For Life също е захранен добре, с много пълноценна, качествена информация, проверена, експертна и подбрана наистина, така че да ви е полезна и да и може да имате доверие. Както ви казах, днес ще говорим за нещо, което отново е част от живота ни и без което всъщност здравословният живот е почти невъзможен. Ще говорим за спорт. Много се говори за спорт. Но по-малко според мен се говори за това как да се мотивираме, за да спортуваме. Иначе всички знаем, че трябва да го правим. Но понякога ни куца това, което ни кара да отидем до залата, да излезем навън, да завържем маратонките, да облечем екипчето. Как да се мотивираме, какво да направим така, че спорта да стане редовна част от нашия живот. За да говорим за това и за да си отговорим на едни въпроси, които сигурно и се срамуваме сами да зададем на себе си, съм поканила един човек, който с примера си може да ни зарази, с ентусиазма ни може да ни зарази. Това е един човек, който е треньор, той е и мотиватор, той е и реалити звезда. Изобщо до мен стои един човек пълен с енергия, която аз поне вече усещам и съм сигурна, че в залата гърми, когато той е там. Това е една истинска знаменитост. Днес ще си поговорим с Сами Хосни. Здравей, Сами. Здравей. Дали може вече на Сами? Разбира се, че може на Сами. Сами, преди всяка тренировка знам, че е хубаво човек да хапне нещо. Ако не е така, ще ми обясниш по-късно, но така съм чувала. И затова преди да започнем нашия разговор, искам да ти направя един малък подарък. Благодаря много. Който надявам се, че ще намериш полезен. Да си го взема, защото тук микрофона. Благодаря. Ай си по-силен от мен със сигурност. Благодаря. Аз сме сложили доста неща вътре. Вътре имам добавки, спредове. Неща, които със сигурност ще одобри, защото са така съобразени с здравословното хранене. И има добавки, ли паста вътре? Електролити. Пастата здравословна ли е? Всичко е здравословно, когато е в рамките на целите, които сме си поставили. Да. Пропусна да кажеш в началото, че съм и баща на 2 деца. Сами не знаех, пропуснах. Също така съм създател на приложението Health for Wealth. Нещата, които са много по-важни за мен в момента от това, че съм треньор и реалити звезда. Също така помагаме има много хора и на компании да интегрират здравословния начин на живот като мислене и като стратегия в тъканта на компаниите си. Колко са големи децата? Едното ми дете е на година и половина, другото е на 2,5. Спортуват ли вече? Тарек спортува, Сорая, малкото момиченце, още не спортува. Как започна? Как ги увлече? Как увлече Тарик да спортува? С пример. Абсолютно. Какво правите заедно вкъщи? Правим лицеви опори, бягаме на място, в момента правим лапи, т.е. кикбокс тренира на лапи. Разбира се, по най-детски и бебешки начин, но все пак това е част на нещата. Кара колело. На 2 години и половина? Да, има баланс колела. Да, те са така се. Всъщност те са без педали, те само с отблъскване от земята, но все пак изграждат усещането си баланс при децата и в момента, който се засили, той стига краката и балансира. Нещо, което е може би най-важно, за да можеш да научиш да караш колело. Утре ще седне на колело и ще знае как да пази баланс. Всъщност това е основата на карането на колело. Браво на татко Сами, защото това наистина примера е най-доброто. Аз всъщност истината е, че аз стигнах до залата за фитнес, защото се опитах да запаля дъщеря ми да ходи на фитнес. Нали? Хайде, ще ходим заедно. Тя обаче тинейджър. И стана така, че тя на 2 месец се отказа, но аз останах вече 3-та година. Продължаваш така че децата фитнес. Правят добри неща. Колко често тренираш? В момента съм малко след една операция и 2 месеца тук съм на пауза, но 2-3 пъти в седмично с треньор
и трябва да ти кажа, че треньора много помага. Сигурно сега ще си обясним и защо, като част от мотивацията. Да, със сигурност помага да имаш треньор, човек, който разбира, умее да лавира с твоите емоции. Нали? Всеки един клиент е съвсем различен свят. Нали? Аз в момента не практикувам, не съм треньор, както съм бил преди, но мога да кажа от опит, че когато работиш с примерно 10 човека на ден, всеки идва с различните си проблеми. Щастлив, тъжен, се раздяла, проблем, щастие, нали? Ти трябва да умееш да се нагодиш спрямо емоциите на човека и въпреки това да успеете заедно да преминете през тренировката, каквато е и целта на един треньор да помогне на човека да прогресира в залата. А за да можеш да прогресираш, трябва да имаш някакъв план за действие, дългосрочен, най-добрия вариант, който целта му е всеки път, когато влезеш в фитнес залата, да надграждаш силата и това, което си правил миналия път. Тоест да разглеждаш тренировката като основните концепции на тренировачен обем, тренировачен интензитет и да се стараш да ги надграждаш тези неща. Защото иначе не можем да кажем, че правим прогрес в залата. Аз отнеми време да разбера всъщност, даже мога да кажа, че преди 10 години, когато имах една фаза на фитнес, обаче се отказах, защото треньора замина за Дубай, той ми зададе един въпрос, който ми промени мисленето въобще. Той ми каза, говорихме за нещо друго и той каза, каква е твоята цел? И аз в този момент си казах, че аз май не съм си задавала този въпрос и за други неща в живота, които правя. И виждам как в залата човек може доста житейски отговори да намери. Например, случвало се да каже, аз това не мога да го направя, аз не мога да го направя това 150 пъти да мятам някаква топка. Каза, не, разделяше на малки части и виждаш колко повече можеш и колко главата е важна, за да се настроиш и тялото ти да последва. В тази връзка, според тебе, при подобни мотивации при спорт, кое първо трябва да промениме? Мисленето или просто да кажем, тръгвам на фитнес и ще се отдам на дисциплина? И ще бъде дисциплината моето водещо нещо. Те са две тотално различни неща. В смисъл и двете трябва да се интегрират. Нали? В един момент човек, който не е дисциплиниран, нали, дисциплината е начин на мислене, нали? Не е нищо друго освен това. Така че задължително трябва да тръгнем с нагласата, че правим нещо добро за себе си. Не го правим да впечатлим някого, а го правим за да надградим себе си. Ако искаме да изградим най-важното нещо, днес много път ще го кажа, дългосрочни навици, тези, които всъщност ни променят качеството на живота и стила на живота. Тоест да променим лайфстайла си, т.е. да променим начина си на живот, за да може той да отговаря на целите, които сме си поставили за бъдеще. Защото често виждаме хора, които имат много така голям заряд и мотивация за кратък период от време, която в последствие не се отразява върху дългосрочни резултати. Правят се едномесечни, тримесечни тренировъчни програми, много интензивни, тримесечни диети. Нали. Тази дума, която повече хора ще разберат като определени храни в определен час, в определено количество, което аз трябва да ям, за да мога да постигна своите цели. Но ако тази диета и тази тренировъчна програма или система е направена така, че ти 3 месеца да тренираш, какво правиш след това е въпросът. Добре, ти си сваляш примерно 5-10 кг за лятото и после какво? Нали, връща се към старите навици най-често и старите навици водят до старите резултати. Нали, връщаш се там, където си бил и сега трябва да започнеш от начало. Другото нещо, което е, че свършили диетата, свършили нещо, което е като карта, която да следваш. Нали? Хората добре следват инструкции, добре следват карта и зададени задания през деня, но когато свърши, следва едно объркване, следва една празнота, следва едно незнание какво да правиш след това. И често правим грешки, които не са фатални, но просто ни връщат назад. Затова при започването на една тренировъчна при първото влизане на човек в залата, да речем, че той не е тренирал, нашите зрители в момента, които искат да се мотивират да почнат да тренират, не са влизали до сега в залата и се чувстват неуверени в това нещо, което е съвсем нормално. Трябва да тръгнат с нагласата, че те ще започнат да си подобряват знанията и уменията, т.е. уменията да вдигат, уменията да си почиват между целите, умението да интегрират време в ежедневието си или в седмицата 2, 3 или 4 пъти за тренировки. Нали? Всичко това
изисква по някакъв начин ти да го нагодиш към твоя начин на живота. Не само да имаш програма или треньор и да направиш тренировката, по-скоро да можеш да съумяваш да намираш време за тези неща, когато има турбуленция. Защото всеки живее за бързан начин на живот. Нали? И преди да имам 2 деца бях натоварен и бях заед. И 5 деца да имам, пак ще съм заед, обаче пак трябва да имам време за това нещо. Занимавам се с бизнес, нали, старая се да намирам време за важните за мен неща. Защото всеки проблем в моя, в твоя живот, всеки един човек в нашите животи имат едно общо нещо между тях и това сме ние. И как ние се умяваме да се справим с проблемите си, да срещнем всяка една житейска ситуация, до голяма степен зависи от енергията, която имаме и как ние се умяваме да се справим с тези неща. Така че ако искаме да си повишим нивата на енергията, разчитаме, че правим максимума, за да може да повишим нивата на енергия, трябва да сме осъзнати спрямо храненето и по-осъзнати спрямо движението и тренировките в живота ни. И да не ги неглижираме, защото неглижираме ли ги, нивата на енергия спадат и възможността ни да се справим с всички проблеми в нашата слънчева система, в която ние сме Слънцето, просто няма да стигнат лъчите ни до там, където нас не се иска. Виждам, че имаш голям опит наистина с изграждането на такава стратегия лично за тебе и за твоите клиенти и хора, с които тренираш и с които си работил и работиш. Откъде започна? Как тръгнат? За мен е спорта, ти си бил спортист, но мотивацията, тренирането на характера, кога усети, че откъде започна всичко? Желанието ти за спорт откъде дойде? Може би от майка ми. Аз винаги съм бил много състезателен характер. Т.е. за всяко едно нещо, ако започнем на езерото да хвърляме камъче, да правим жабки, след 2 минути съм ти казал, айде да видим кой ще направи най-много жабки. За мен винаги целта е да надградя умението си и да намери някой, с който състезавам. Тоест няма смисъл в ранните ми години, никой не е имал смисъл аз да тренирам, ако не се състезавам. И когато крайната цел е била да бъда първи на състезание или да се класирам високо на едно състезание, за мен тренировката винаги е била метода, който аз да надграждам уменията си и да надграждам силата и каквото и да правя там, дали плувам, дали състезавам с кикбокс, да надграждам уменията си. Бидейки състезателна личност, винаги съм търсил в малките неща да се състезавам и така майка ми ме побутна за първ път към спорта. И то по много естествен начин. Просто ти ако се вслушваш в детето си, това, което иска то да прави и му дадеш възможност да изразява себе си през различни неща. Нали, в началото съм тренирал футбол, тренирал съм народни танци, нали, винаги съм ходил по някакви паренства, състезания. Последствие започнах с плуване и така натурално захраних това мое желание да се състезавам. А и след това дойде, то всъщност спорта изгражда характер или може би трябва да имаш някакъв характер и състезателен, както твоя, за да се свърже той в постигане на спортни цели. Кое е първо? Мисля, че хората трябва да имат в тях си желанието да бъдат победители. Сега това желание може да бъде породено от ниско самочувствие. Може да искаш да докажеш на някого. Може да искаш да се докажеш на треньора си. Може да искаш да докажеш на бащината фигура в живота си, на баща си, на някой близък в твоя кръг. Може да бъде породена от желанието да научиш най-много за себе си чрез тези изпитания, които са тежките тренировки. Но характера се изгражда от треньора. Треньора трябва да умее да работи с емоциите на своя състезател. Треньора трябва да умее да работи с емоциите на своя клиент. Един клиент може да се справя най-добре, да перформва най-добре в залата, когато му кажеш, нали, не можеш повече, нали, няма да се справиш. Той, искайки вътрешно да ти се докаже, да направи повече. Нали, това да го правиш изцяло съзнато, знаейки с какъв човек работиш. Има други хора, при които методът трябва да бъде тотално различен. Нали, да го щадиш този човек, да го укриляваш, да му казваш, че нали, може още едно, че дори да не го направи, това е окей. Защото ако тези два, нали, от многото различни видове хора, които има, ги третираш по обратния начин. Т.е. този, който има нужда от укриляване, ти се опитваш да му създадеш повече напрежение, той ще се смачка.
Има хора, които имат нужда от напрежение, когато се опитваме да ги укриляваме, те се отпускат. Така че с течение на времето и с изучаване на различни методики на провеждане на тренировки, това вече нали, доста навътре в материята, един треньор има нужда да бъде наистина добър психолог, да осъзнава с какъв човек работи, нали, с какъв материал работиш, кой е диаманта и по какъв начин трябва да го третираш. Точно това ще така да кажа, че треньора може да изгради дисциплина у човека, с когото работи, ако първо той е добър материал и второ, ако треньора е добър. Точно това ще да кажа, че явно за да си коуч, за да си треньор, ти трябва да си добър психолог. Мислиш ли, че ако човек така има слаба мотивация, искам да направя нещо за здравето си, за да изглежда малко по-добре, отида, проваля се известно време, един добър треньор ще ми помогне. Това е което ми кажеш. Много зависи на какъв етап от живота си е човек. Нали, мотивацията на човек да влезе в залата може да бъде нали, всякаква различна. Може да отишъл на доктор и да му е казал, че трябва да свали килограми, иначе ще се случи нали, най-фаталното или няма да може да се движи повече или нали, някакви по-тежки последствия ще дойдат след това и този човек идва в залата с мотивацията да подобри живота си на всяка цена. Има хора, които влизат, защото са ги обидели, че са дебели, деца, които са напълнели или са твърде клющави. Да. Примерно, шегуват с тях в училище, те го приемат, децата са много чувствителни и раними и не само децата, всеки от нас живее едно дете и по един или друг начин човек може да бъде ранен и да отиде да търси утехата и да търси подобрението с тази цел. Други хора след раздяла влизат и търсят утехата там. Трети пък заради това, че е попаднал в правилната група хора, които тренират, се увлича по тренировките. Трети влиза в кросфит залата, защото търси хора, които са единомисленици и там открива хора, които примерно са предприемачи, мислят като него, нали, водят се по някаква такава обща цел, мотивация, тръгва да се присъединява към някакъв отбор, за да влезе в нещо, което е по-голямо от него самия. Тоест, мотивация може да дойде по различни начини и ние не трябва да спираме да я търсим, докато не намерим нашето нещо. Тоест, през много опити намираме нашето нещо и изведнъж то кликва и нещата се чувстват като без напрежение се случват, без да се налага да натискам себе си и да казвам, не трябваше да отида на зала и не отидох. Не съм отишъл, защото не съм имал най-голямото желание, може би не съм успял да интегрирам този час в ежедневието, така че не съм успял да го приоритизирам. Искам, ама нямам желание. Ти имаш ли такива дни? Много често ми се случва не дни, имам седмици, в които не тренирам. Нали, ясно е, примерно, че за тези от вас, които не е ясно, аз не тренирам всеки ден. Нали, може да съм сам и тренирам, но аз прекарам 8, 10, 12 часа седно пред нали, компютъра, защото работата ни изисква нали, много... креативната работа изисква да си седнал доста време, да комуникираш с много хора, много продажби, се занимаваме, нали, оправяне на продажби, водене на лекции, писане на различни материали. Сами треньора седи. Да, факт, но все пак аз съм представителна извадка на хората, на които помагаме. Да. Голяма част от хората прекарат много време седнали и в свободното си време успявам да интегрирам на първо място време за движение. Много разходки, много крачки на първо място и след това в кратки периоди от време, час, половина, най-много успявам да вкарам една високоинтензивна тренировка, т.е. тренировка, в която тренирам с тежест с цел да прогресирам, но с много кратки почивки и давам максимум от себе си за малкото време, в което съм в залата. Но все пак ти каза, че и ти имаш такива моменти, в които просто желанието и мотивацията или може би липсата на време и възможност? По-скоро грешното структуриране на ежедневието ми. Нали, все пак понякога не се наспивам. Тренировките са ми приоритет, но не са ми най-големия приоритет в момента, защото съм в добра форма. Мога да си позволя да не тренирам известен период време, примерно седмица-две. Въпросът е, че просто не се чувствам толкова добре, когато не тренирам. Така че най-често забелязвам, че не тренирам, когато си избутам тренировката във втората част на деня и си казвам, че тренирам по-късно. Обаче свършвам, нали, съществената част на работа свършва, казвам си, мога да сляза в залата, защото аз имам зала на долния етаж в офиса ми. И си казвам, да, ама сега децата ми са вкъщи, двете са будни, сега да отида да прекарам време с тях или да тренирам в залата. Понякога ги взимам в залата при мен, защото аз живея много наблизо. Или понякога просто не тренирам и отивам да се разхождам с тях. Като има лостове до градинките, в която
те си играят, отивам, правя лице, опори, кофички, напиране, нали, гледам да отбия номера за себе си, да се чувствам добре по някакъв начин, но не винаги приоритизирам това нещо. Да, обаче ти, понеже си професионалист, и знаеш и какво да направиш. За човек, който няма в главата си този набор от възможности, които може да направи за здравето си, това е малко по-трудно и общо взето ние свързваме спортуването с трябва да отида в залата или трябва да тичам ли там какъвто спорт. Не всичко е на всяка цена и аз съм много спокоен за действията, които предприемам. Тоест не се осъждам за това, че не съм тренирал. И това е най-правилното нещо според мен. Ако не тренираш и се осъдиш, най-много да си навредиш. А ако не тренираш и си кажеш, нали, нарочно не го приоритизирах това нещо или разбирам защо не го приоритизирах това нещо, някак си не си вкарваш излишния стрес. И в двата случая не си тренирал. Просто в един Но се чувстваш зле в един. Да. Това ли имаш предвид, като казваш, че можеш да си навредиш? Да, проблем е начин, по който разсъждаваш и начин, по който говориш със себе си. Вътрешния разговор в главата, че когато си направил или не си направил нещо. Има ли някакви вълшебни думички, които един човек, който явно няма да тренира днеска, може да си каже, за да не се чувства толкова зле и виновен пред себе си? Не знам, нямам такива думички. Ти нямаш? Да. Може би... То е изцяло да се осъзнаване. Не винаги е разговор. Просто да знаеш кое живота е на периоди и има периоди, на които в които знаеш, че в този период от време не можеш да приоритизираш дадени неща. Трябва да знаеш къде ще ти падне фокус. Ако си в процес на развитие, например, на социални медии, подкаст, трябва да създаваш повече съдържание. Това е нещо, което отнема много време, много енергия. Може да си кажеш, това е фокусът ми за следващите 3 месеца. Всичко останало ще куца за известно време и това е окей. Ето ти вълшебна дума. Да, трябва да попаднеш да си направиш някакви граници, да си очертаеш до кога ще се случи това нещо и до кога ти ще го приемаш това нещо за окей. Защото не е правилно според мен да с лека ръка, нали, да не си тренирал 1 път, 2 пъти, 5 пъти, нали, то се превръща в навик. Трябва да знаеш до кой момент това вече няма да съответства на целите, които си поставил. Примерно до края на, да речем, юни месец, ние имаме много натоварени месеци. Аз съм си казал и на семейството, и на себе съм си казал за тренировките, че нещата са във въздуха, хаотично е, но знам къде трябва да ми падне фокуса. Когато мине този юни месец, вече знам, че ще имам повече време за другите неща. И точно това ще я те попитам. Как да се уловиме, когато сме на път да преминем границата в фокуса сега, нали? Представяме си, че сме си организирали периодите в живота и юни няма да тренираме, но август ще се върнем. Ами ако и август не се върнем, как да уловиме, че преминаваме границата и от фокус и организация отиваме към леко лентяйство? Осъзнаване. Не може някой да си живее живота без себеосъзнаване. Тоест трябва да тръгнем с ясната идея, че всеки човек трябва да погледне, нали, на първо място да погледне какво иска да получи, да види къде се намира в живота си, какъв е пътя, който трябва да извърви и какво е готов той да положи като усилие и като в кавички жертва, за да може да постигне това, което иска. Нали, един ще иска да изкара преса за лятото, друг ще иска просто да изгради по-добра връзка с храната, да не обвинява въглехидратите за липсата на резултати, а по-скоро да осъзнае, че, нали, може да направи някои промени в живота си, така че да интегрира всичко в ежедневието си, нали, като макронутриенти, като тренировки и да започне да върви по този път, който се е избрал. Да, с един добър партньор, който да му казва, защото наистина това си е наука. Добре, нещо сме се подхлъзнали. Как да се справим с разочарованието от себе си? Много. Пак зависи кой е човек. Този човек, който може да издържи на напрежение, трябва да подходи по един начин към себе си. Другия човек, може би, трябва да се укрили и да се даде възможност за още един шанс и още един шанс и още един шанс, докато най-накрая не успее да пробва различни неща. В крайна сметка, нищо ни пречи да се изправим, да се изтупаме и да продължим на ново. Тоест, никога не е края на света. Никога подхлъзването не е за винаги. Винаги може да станеш и да се почваш начало. В крайна сметка, докато ти продължаваш да опитваш, не бива да си разочарован от себе си, аз бих казала. Абсолютно. И аз имам в
В обкръжението си имам хора, които от години се казват, че започват да тренират, че започват да свалят килограми, започват, спират, нали, тук говоря в рамките, например, последните 5 години, които ги познавам, нали, както се казваме, имат мен за приятел, аз съм в техния кръг, но просто нямат, не ги е заболяло достатъчно много, че да направят промяната. Просто са окей да живеят по този начин и не им пречи. Щом не им пречи, значи докато не стане проблем едно нещо в живота ти, не му обръщаш достатъчно много внимание. Много хубаво го каза, докато не ги е заболяло. Всъщност различни неща може би могат да ни заболят, за да отидем до залата. Ето сега представи си, че имаме една жена, която е заболяло, че не може да си закопчае дънките от миналото лято. Откъде да започне? Да търси диета, да търси треньор? Откъде да започне тази жена, например? И мъж може да, разбира се. Според мен, през осъзнаване отново. Защо не може да... Нали, ако тя не осъзнае, защо не може да си ги закопчее, ако тя обвинява обстоятелствата за това, че е качила килограми, нали, защото най-често има един така наречения responsibility process или процеса на вземане на поемане на отговорност, винаги започва с отрицание. Хората започват, това не е вярно, това не може да е вярно. Свили са се. После започваме да търсим вината от неща, които са и отвъд нас. Менопауза. Забавен метаболизъм. Забавен метаболизъм. Каквото и да означава това. Да. Широк кокъл. Генетика. Забавена обмяна на веществата. Нали? Започват множество неща, които са отвъд теб и твоите възможности да промениш. Тоест ти отдаваш силата и възможността да направиш промяната, нещо, което е отвъд теб. Не поемаш отговорност. Точно така. Тоест отговорността е отгоре на пирамидата и минаваме по всички нива. Mm-hmm. Нали? След това минаваме в ниво на осъзнателство, в което ти осъзнаваш, че всъщност проблема се базира в твоите навици, нещата, които си правил до сега. Един диабетик тип 2, нали, който е с инсулинова резистентност, която се е акумулирала през годините, в един момент той цял живот е правил неправилните за него избори за храни, високи на прости въглехидрати, гърмяла му е кръвната захар през цялото време горе. Той отделя инсулин, в един момент той става резистент към инсулина, който тялото му отделя не е достатъчно, за да може да свали нивата на кръвна захар. Отива на доктор и той му казва, ти си диабетик. Имаш диабет тип 2. И тези хора много често казват, аз нищо не мога да направя по въпроса. Тук бе. Да, ама не. Нали, доктора не ти казва, че заради нещата, които си правил последните 20 години, заради изборите, които си правил последните 20 години, ти се докарал до този момент. Това не е диагноза. Това е просто нещо, което ти показва, че в един момент нивата на кръвна захар са над определена норма и ти влизаш в графа диабет тип 2. По принцип това е нещо, което може да се обърне. Тоест това е reversible болест. Това е и болест, така ще го кажа, не е болест точно, която ти сам си докарал. И сам можеш да се излекуваш от нея. Когато започнеш да контролираш храните, които приемаш, да са с нисък гликемичен индекс, да започнеш да интегрираш повече движение, повече тренировки силови, които да изграждат мускулна маса, които да започнат да регулират хормоните в тялото ти. В един момент от човек, който си се отказал и казва, че нищо не може да направиш, защото имаш някаква болест, диабет тип 2, и ти не си в контрол на нещата, в един момент сядаш на шофьорската седалка и казваш, аз ще поема контрол на нещата и обръщаш колата, правиш обратен завой и тръгваш към подобряване на живота си. Тоест през осъзнаване, че това, че аз не мога да се закопчая дънките е причинено от изборите на храни, които съм правил и при избора ми аз да не се движа, идва следващия етап, в който какво ще направя. Или ще се откажа от това да гоня целта, или ще поема отговорност и ще започна да търся начина, по който аз да се върна обратно към място, на което съм бил. И така, започваме да се запознаваме с основите на храненето, търсиш източници на информация, на които да се довериш, търсиш метод на хранене, който да пасва на теб. Нали, има един основен принцип за сваляне на килограми и това е калорийния дефицит. Нали, първи закон на термодинамиката. Ако калориите, които приемаме, са по-малко от калориите, които изразходваме, то ние ще свалим килограми.
Дали ще подберем кето, дали intermittent fasting, дали веган, дали палео, дали low fat, нали, каквато и да е диета. Диетата е просто метод за постигане на един и същи принцип, който е калориен дефицит. Какъв е начинът, по който ние ще стигнем този калориен дефицит? Изцяло трябва да се опитаме да го съобразим с нашия начин на живота. Ако човек обича да закусва и на всяка цена закуската му е най-важното нещо, може би периодичното гладуване не е за него. Но той е чул, че периодичното гладуване е много невероятно и толкова хора... Да, и се опитва да гладува до обяд, обаче ще се каже в един момент, това нещо не е за мен. Аз не ставам, аз съм различен, аз съм грешен, аз заслужавам да бъда такъв какъв съм, нали, и да не мога да се започавам дънките. И отива и си купува нови дънки. Другия вариант е да променим метода, да преминем прямо към кето. Да, но то човек много обича вече да се пие по една чаша вино. Виното не е много кето. Ами и кетото няма да се справи с него. Ще кажа, кетото не е за мен, не ми се получават нещата. Не се получава, защото премахваш храни, които харесваш. Тоест ти лишаваш себе си от нещо, което ти доставя удоволствие. И това няма да можеш да го интегрираш като начин на живота. Или не дългосрочно. И да, и в един момент започваш да се интересуваш повече от това как да си контролираш порциите, как можеш да интегрираш любимите си храни и да си хапваш примерно и паста или пица, или без значение какво искаш да ядеш, да имаш любимата си храна вътре в диетата, но да живееш в една калорийна макрорамка, която да те води по пътя ти към свалянето на килограми. И когато успееш да изградиш този начин на хранене, който включва в него любимите ти неща в определени граници, тогава може да си представиш, че този стил на хранене може да го поддържаш следващите 10, 20, 30 години. То това е твой начин на живота. Живееш вече в едно спокойствие. Не се преценяваш, че има лоши или добри храни. Всяка храна има своята енергийна стойност под формата на калории и тя може да бъде приветствана в твоята калорийна макрорамка и да си изградиш такъв стил на хранене, който на теб да ти харесва и в последствие да започнеш, нали, ако имаш интерес, да търсиш по-здравословни алтернативи на всяко едно нещо. А ти разказваше за тази responsibility, пирамидата на отговорността. Кои бяха нивата? Изкачихме ли я цялата? Да, тогава вече взимаш responsibility. Вече взимаш вече. Точно, значи, да. Изкачихме. Добре. А според тебе, къде има най-голям риск да сбъркаме? Къде най-често хората допускат грешки, когато поемат, седнат, хванали са волана и тръгват да правят обратен завой? Много са начините, по които може да и трябва да сбърка човек, според мен, защото не можеш да разчиташ, че ще направиш правилните неща всеки път. Просто трябва да експериментираш с неща. Често се подхлъзваме да слушаме някакви култове. Нали, това е правилното нещо, всичко друго е грешно. А не, по-скоро трябва да стартираме от това какво ние харесваме, кое ни прави живота готин и приятен. И оттам да се опитаме да наместим сегашния си начин на живот към нещо, което да съответства на целите, които искаме да постигнем. Както казах, примерно, ако обичам да закусвам, да започвам да си махам закусвата, защото някой е казал, че периодичното гладуване е най-правилното. Тоест не трябва на всяка цена да се вслушаме в гурута, а да търсим всеобщата информация и нещата, които лежат в основите на постигането на целите ни. Тоест, пак казах, няма правилен метод, има основен закон на термодинамиката, т.е. калориен дефицит. Как ще достигнем до него? Вече трябва да експериментираме с различни неща и да намерим това, което ни подхожда на нас. От всичко, което казваш, означава, че и доста работа трябва да свършим с четене и събиране на информация, анализ, какво работи за мен. Това сам човек, според мен, е трудно може да го направи, но вероятно тук вече... Интересно е толкова малка работа, която трябва да свърши, че е смешно. Да. Разкажи ми, защо да е малка? Аз мисля, че трябва да изчета толкова неща, ако разбира се нямам до себе си човек като теб, който да ме води за ръката. Ако човек реши сам вкъщи да се промени, казваш, че е малко работата. Малко в контекста на това, че хора на по 30, 40, 50 години не са положили един час усилие да почетат по темата за храната, която консумират всеки ден.
Тоест, представи си, че ти започваш да учиш нов език. В началото трябва да научиш граматиката, да научиш, нали, основните правила на езика, да научиш едни 100-150 думи речник. И от тук нататък може да приемем, че ти горе-долу можеш да разбираш езика, нали? Можеш да проведеш някакъв много базов разговор. Но с тези базови знания за структурата на един език и с този базов речник, ти, влизайки в държавата, в която говорят езика, ще започнеш да учиш от улицата. Когато положиш усилията да научиш основите, именно няколко термина, примерно да погледнеш в една чиния, какво има в чинията ти? Има протеини, въглехидрати, мазнини. Толкова ли е трудно? Да разбереш кой е източник на протеин, кой е източник на въглехидрат, кой е източник на мазнини. Какво ми служи? Кое ми дава енергия, кое ми помага за регулирането на хормоните и кое ми помага за възстановяването на мускулатурата или като цяло на тялото, за повишаване на имунитета и така нататък. Базови неща. 3 неща. Оттам нататък вече може да навлезем в витамини, минерали, кога да се храня, по колко, нали, какви, нали, как да разпределям въглехидрати спрямо мазнини, нали. Тези неща, те са важни, но не толкова важни. Имаме хранителна пирамида, която в дъното си има, в основата, не в дъното, в основата на хранителната пирамида има енергиен баланс. Ако броя на калориите, които приемам от храната, не съответстват на целите, които съм си поставил, то няма значение дали приемам само протеини, въглехидрати и мазнини, защото пак ще приемам повече калории, колкото съм си поставил. Ако калориите са ми на лице, тогава второто най-важно нещо, което трябва да погледна към него, е колко протеин приемам. Ако започнем, примерно, за един силно трениращ мъж интензивно, поставим като цел 2 грама протеин на тегло от тялото, това е на килограми от тялото, то тогава това е една добра стартова точка. Може би аз съм 85 кг, 170 грама протеин може да са ми много за деня. Тогава да започвам с 1 грам протеин на килограм от тялото. После да видя кои храни от там нататък започваме са богати на протеини. Кои храни са високи източник на протеин и кои храни високи източник на протеин аз харесвам, бих имал в ежедневието си. И така малко по малко започваме да научаваме неща за храната, която приемаме. А в ежедневието ние не приемаме, смятам, повече от 10-15 различни храни. В един момент ние въртим в един и същи крак. Нали? Не ядем толкова различни храни всеки ден. Днеска тако, сутре пиле с мусака и така нататък. В един момент на 6 ден пак ще повториш първото нещо. Нали? Защото това е ежедневието. Такова не е ежедневието. И в крайна сметка трябва да научиш едни основни 15 храни. Какво означава да ги научиш? Горе-долу какво има в тях. Нали? Дори да изградим този интуитивен начин на хранене, в един момент трябва да сме се поинтересували какво има в тях. И така разбираме, че всъщност 15 храни, 3 термина и 1 час четене е достатъчно нужен ние да може да се успокоим и да живеем живота си в малко по-така, да си отдъхнем, че не са чак толкова лоши или не лоши храните, те просто са висококалорични, нискокалорични, високи на протеин, ниски на протеин, високи на захари, ниски на захари и до тук. Да, в тази връзка искам да кажа, че в сайта на For Life има много информация за човек, който започва от нулата, наистина. Проблема на многото информация за човек, който започва от нулата, е, че не знае откъде започне. И това е така. Защото многото информация често се бие. Нали, ако съберем всичката информация на света за храненето и сложим едната отгоре, другата долу, те ще се зачеркнат, ще стане една нула. Нали. Едните отричат въглехидратите, другите отричат това, третите отричат това. В един момент ти започва да се чуеш кой е прав и кой не е. Основите, от друга страна, винаги са едни и същи. Нали. Просто да научиш какво са макронутриентите и оттам нататък да започваш да приемаш информация, когато вече имаш представа в главата си какво представлява всяко едно нещо. Добре. Да речем, че свършваме тази работа. Информираме се, не е толкова страшно. Обаче пък има хора, които си казват, то може би вече малко прекалено късно. Аз вече 40 години живея по този начин. И те казват, че то тялото има памет, нали, цитирам, то си помни мазнините, клетките, те не се променят като бройка, само се пълнят с вода и се изпразват. Аз няма да се занимавам. Има ли момент прекалено късно? Има ли момент прекалено късно?
Според мен няма. Според мен. Интересно ми е да кажеш. Въпросът е абсолютно, нали... Няма човек, за когото да е прекалено късно. Няма. Това е супер. Докато дишаш, не е късно. Не е късно, може да има промяна. Това още повече ни така товари с отговорност, която трябва да поемем за самите себе си. Според тебе, кое е по-трудно да се храниш така, че да постигнеш целите си, или да си стриктен, или да тренираш редовно, така че да си стриктен? Кое иска повече усилие на психиката? Тренировката е 1 час на ден, ако тренираш всеки ден. Храненето е по няколко часа на ден всеки ден. И храната е пред нас през цялото време. Културата особено в Източна Европа, народопсихологията и културата ни завърта винаги около масата. Празненства, най-хубави неща винаги се случват около масата, така че ние да можем да изградим някаква дисциплина в началото, последствие някакъв собствен стил на хранене изисква доста повече усилия. Да, обаче храненето изисква и организация. Иска да помислиш какво ще дадеш днес, да си направиш храната, да си напазаруваш. Поред мен това е доста по-сложен процес. Всеки винаги мисли какво ще да и винаги се пазарува. Когато имаш някакъв план или поне някаква посока, просто си напазаруваш правилните неща. Така де, обаче за мен лично, ако трябва да кажа кое ми е по-трудно психически, то това е да седна, да си организирам храненето, да го съобразя с останалите членове на семейство, защото то не всеки иска да се занимава с това, което аз ям. В тази връзка как се справяте с това във вашата къща, защото с 2 малки деца? Ние сме много, много простичко не в къща, нали, съвсем просто казано, аз ям много месо, също и паста. А жена ми е вегетарианец. Да. И децата повечето пъти ядат това, което ям аз, а жена ми повечето пъти яде някаква риба или някаква моцарела с нещо такова. С някаква салатка отстрани. Да, защото това е интересно. Ти ядеш много месо. Да, и изключително опростено се храним вкъщи. Тоест почти не обработваме храната си. Единствено само на тиган се готвя вкъщи. И зеленчуци. Да. И горе-долу циркулираме около едни и същи храни. Винаги имаме прясна моцарела в хладилника. Минимум 10-15 пресни моцарели. Т.е. висок източник на протеин, нещо, което хареса, може да се комбинира в различни храни. Почти винаги имаме някакви телешки бургери в къщи. Често пазаруваме телешки стекове, примерно. И почти всяка вечер или през вечер едем паста. Много хубаво живеете. Да, и е спокойно. Има ли неща, които човек, който иска да му е просто и въпреки това да се храни здравословно, аз почти знам какво ще ми кажеш, но съм длъжна да те попитам. Трябва да премахне от храненето си, от хладилника си, от шкафа си с храна. Ще започна от сокове. Нещо, което е толкова заложено в културата ни. Нали, говоря от всякакъв тип натурални сокове, които са супер богати на захари и нищо толкова полезно няма в тях. И продължаваме към фрешове, които, нали, са си получили някакси званието, че са здравословни, а те не са никак здравословни. Защото са богати, не са здравословни, защото са богати на захари, които разбутват нивата на кръвна захар. Не ни носят толкова много витамини и минерали, колкото казват, че носят. Ние, може би, не всеки човек има нужда да си ги набавя тези неща от сокове. По-скоро храната ни, която е пълноценна, тя ни набавя всичките нутриенти. И често нямат фибрите, които са ни нужни. Те никога ги нямат. Да. Никога нямат фибрите. Нали? Един сок от портокал, който изисква 2 или 3 портокала да бъде изтискан, е 200 мл, носи същото съдържание на фруктоза, на плодова захар, колкото 3 портокала, обаче ако трябва да се замислим да изядем 3 портокала, колко много повече ще ни изпълнят. Фибрите в портокала помагат за разбиването, нали, за усвояването по-правилно на захарта, която е в самия плод. А когато изтискаме плода и премахнем фибрите, ние не даваме възможност на плода да се храносмери по правилния начин. Единственото нещо, което правим, е да си изстреляме нивата на кръвна захар във въздуха, което в последствие води до един цикъл на изкачване на кръвната захар, падане на инсулина, желание да ядем повече и разгръщим апетита си излишно. Ние не ядем много сладки неща вкъщи, т.е. такъв тип, примерно шоколади или пък бомбони. Нищо такова не консумираме в къща, така че бих препоръчал някой, ако иска наистина да направи още една промяна, просто такива неща да премахне изцяло от къщата си. Ако са с стевия?
не съм, просто не съм най-големия Ти почитател не на обичаш такъв тип сладко. неща. Ти обичаш месо. Да. Нали, обичам много чизкейк, примерно. Мгм. Но никога не бих си купил чизкейк за вкъщи. Ако съм някъде навън, ако има, примерно, готино място, което сервира добър десерт, мой приятел, този, който от 5 години се опита да свали килограми, ми каже, там продават много хубав чизкейк, не в този ресторант. Бих отишъл там, за да хапна чизкейка техния, но не ми е начин на живот това нещо. Алтернативи, нали, на шоколади с стевия, с, нали, различни подсладители, не са ми по вкуса. Просто по принцип не си пада много по ядене на някакви шоколади. Ако искам да ям шоколад, ще взема най-калоричен шоколад. Дубайски шоколад, 2 пръста, нещо, който някой ми донесъл от Дубай, ще изям 2 парчета и отново няма да ми е, нали, начин на живота. Нали. Не ги интегрирам тези неща в ежедневието ми. Да. Когато искам да ям нещо сладко, сега имам една нова рецепта, която си измислих. Една кутийка котедж, дори не варя котеджа от кутийката, отварям го само и слагам кленов сироп. Това е близо 18 грама протеин и сладичко се го прави, е много приятно. Правиш ли детокси? Какво мислиш за детокса? Ами не правя детокси. Не ги намирам за нужни. Защо? Ами защо? Тялото ми се детоксикира, така или иначе. То си има системи, които се Не. Говоря за тези детокси популярни, в които караш на фрешове. Не на фрешове, на зеленчукови фрешове, да речем, или смутита. И въобще тези моменти на някакво прочистване или пък гладуване 1-2 дни, само на вода. Гладувал съм, мисля, че 9 дни най-много съм гладувал. Като 2 дни бяха изцяло без вода и без храна. След това интегрирах отново вода в този фаст, нали, така наречения сух фаст, и го направих с цел да си възстановя травма в лактия, която дълго време не можех да възстановя. Търсих всякакви методи, нали, физиотерапия и така нататък, кремове, които не ми помогнаха, и разбрах, че, нали, при сух фаст тялото влиза бързо, нали, в автофагия и успява да премахне така наречения фасциален буклук на място, на което има травма, и позволява за регенерирането на въпросното място и подейства в интерес на истината. Да. Не го правих с цел детокс, по-скоро с цел да си възстановя лакътя, но отново нямам достатъчно информация, с която да си потвърдя за себе си, че имам нужда от някакъв тип детокс. Сега ми предстои да направя една диета в Перу. Ще ходим в края на август месец, която диета е 2 седмици в изолация в джунглата на Амазония, в която няма да се срещам с никого, няма да имам никакви устройства в себе си и ще се храня само веднъж на ден, и то с печен плантейн, такъв един банан, съвсем малко рис и една много малка бяла риба. Разкажи ми, сам ли ще бъдеш, защото изглежда като доста изолация. Да, абсолютно сам. Да, изцяло сам. В Тамбул се нарича една къщичка такава, която нищо не е в нея, просто дървена къща, да те предпазва да не влезе някое животно при теб. Колко? 2 седмици? 2 седмици, да. Какво се постига след изпитание? Смирение на справяне с откриване на проблеми, които си оставил и не си решил в миналото. Като цяло изчистване на буклука, който си събрал всички тези години в съзнанието си, се замел под килима, там се сблъскаш с доста от миналото си и имаш време да работиш върху него, така да го кажа. И отново се връщаме на важност на значението на мисълта, на настройката на съзнанието ни и всъщност на целеполагането, настройката на съзнанието и след това поемането на отговорност. Сам искам да те питам, ти взимаш ли хранителни добавки? Да. Какви? Пия креатин. Пия ашваганда. Тук има креатин, турбичката. 600 мг ашваганда пия вечер за намаляне на нивата на кортизол, за да мога да подобря производството на тестостерон, тъй като кортизол и тестостерона си взаимодействат, когато намалим нивата, увеличаваме производството на тестостерон. Приемам родиола розея, елтианин, омега-3, какво друго? Бета-егдистерон и още редица добавки, които са свързани с подобряване на здравето на мозъка. Тоест,
Аз съм атлет, само че съм мозъчен атлет, тъй като работя с мозъка си, заедно с него и се старая да му дам максимално много потенциала да работи. Wow. Половината от думите, които каза, аз за първи път ги чувам, но със сигурност сме ти сложили креатин в турбичката, както и електролити, които ние тук сме големи фенове в екипа. Как изглежда една обикновена сутрин при теб? Защото сега разбрахме, че ще бъдеш на едно много необикновено място, но в ежедневието ти как започва деня ти? Ставам около 7:30, се събуждам. Сутрешна рутина ми е просто да стана да пия вода, 1 или 2 чаши вода пия и веднага едно кафе. Да, ще да попитам за кафето, но вода преди това. След което... Никога не пия кафе преди да си измия зъбите. Смиенето на зъбите не е свързано с пиене на вода. Тоест, те така са ми направени. Да. Тренировките ти, когато... Ти сам каза, че имаш гъвкав режим. Да, но по принцип тренирам в първата част на деня. Тоест, старая се пия кафе и отивам да тренирам. Спомена, че все пак си гъвкав в режима си. А как се застрахова човек срещу хаоса, когато стане прекалено гъвкав и уверен, че може да го овладее? Как се застраховаме срещу това да не излеземе от все пак някакъв режим и да се предадем на хаос? Когато си пазиш времето и то кръвнишки се стремиш никой да не ти влезе в графика. Хаос настава тогава, когато твърде много сили си взаимодействат на едно място. Сега аз не мога да направя нищо по въпроса с децата. Те си изискват тяхното време, тяхното внимание, разполяват се, пък променя тотално графика, нали, всичко се случва покрай тях. Но като изключвам това нещо, което не можем да му влияем, аз се старая да имам моменти в деня, в които са ми фокусирани само върху изпълнението на една определена задача. Тоест, аз съм анти-мултитаскинг. Не се старая да правя много неща едновременно. Седмицата ми е разделена на креативни дни. Примерно вторник и сряда са ми дни, в които се старая повече да записвам някакъв тип съдържание, било то за социалните медии, било то за нашето приложение. Имам дни, в които правя срещи. В първата част на деня никога не правя срещи. Тоест винаги ми е за по-креативна работа първата част на деня, така че си давам свободата да имам повече време за нещата, които правя. Тоест не си вкарвам по 20 неща в списъка за задача за деня, а се старая да ги ограничавам, за да мога да ги върша за по-кратък период от време. Аз виждам един много дисциплиниран мозък в тебе. Това отнема много време. Точно това ще да те попитам. Как се постига тази дисциплина на мисълта? Защото аз самата се боря с това да не се тревожа за 3 неща едновременно и да се фокусирам в това, че в момента шофирам. Опа, ето бута микрофон. Че в момента шофирам. И въпреки, че ти крещат някакви други неща в главата, как ги гониш, бе? Как им слагаш мют? Не ги мютвам, слушам ги. Те крещят. Ако нещо крещи, е добре да го чуеш. Както казват, когато тялото ти шепне, е добре да го послуша, защото в един момент ще започне да крещи. И искаш да си там, когато ти шепне, и да му обърнеш внимание. Имаме доста време в деня, противно на вярванията на хората. Когато не бързаш, имаш време. Когато бързаш, нямаш време. Концепцията за времето е много различна за всеки човек. И когато си в едно такова мислово бързане, никога не ти стига времето. Всичко трябва да си в контрол над нещата, за да можеш да правиш правилните движения. Тайчи. Ма сам каза, че тая дисциплина отнема време. Как? От спокойствие. Спокойствие при изборите и да объркаш нещо, it's okay. И да не направиш нещо, it's okay. Медитираш ли? Не. Защото изглеждаш като човек, който медитира, защото толкова овладяни хора са обикновено хората, които са винаги осъзнати в момента, в който присъстват. А това иска наистина много контрол и чуване на себе си, което често се постига по този начин. Не медитирам, свиря на гонг. Свириш на гонг? Да, водя гонг медитации. Ето, знаех си. Да, това е моят начин. Аз имам доста опит с айуаска. Правил си? Над 20 церемонии айуаска имам. И съм много свързан със себе си, респективно в този ред на мисли. И като
При последния ретрит, на който бях, разговарях с един от моите ментори, Уби, който всъщност сега ще идва в България. Заедно ще свирим на едно събитие в гората в Терме за 500 човека. Огромна гонг медитация ще правим. Та си говорих с него и му казах, нали, Уби, кога ли следващата, нали, аюаска, така, следващия ми сет от аюаска церемонии. И той ми каза, нали, не е задължително, нали, винаги да се обръщаш към аюаска, за да можеш да търсиш, нали, отговори вътрешен мир. Може да намериш вътрешен мир през различни практики в ежедневието. Нали, това би било йога, примерно. Аз гледам на йогата и на йога учителите като модерните ментори, които ти помагат да откриеш себе си в забързаното ежедневие, в хаоса на големия град. През, примерно, гонг практики. Аз свиря на гонг, имам задължително свиря на гонг поне 2 или 3 пъти в седмицата по 1 час. Намирам време за това. Тоест в гонг практиката изключително много време отделям за себе си, за мислите си, да се фокусирам върху гонга, върху звука, който издава, върху хармонията, която създава, върху усещането, което аз искам да създам на хората, които лежат пред мен на гонг медитацията. И той ми каза, че това са, нали, различни начини да се свържа с себе си, през йога, през медитация, през гонг, нали, медитация, когато свириш на някакъв музикален инструмент, ти влизаш в флоу, т.е. ти си много в настоящето. Може първите 5 минути да не си, но след това започваш да се свързваш с инструмента. Когато рисува човек, може да медитира. Всяко едно нещо, което изисква ти да си в настоящето, е вид медитация. Т.е. ти се даваш почивка на мозъка си и живееш в настоящето. Всичко това дали може да ни помогне, чувайки мислите и себе си и тялото си, да поемем по-лесно отговорност за това да живеем по-добре? Да, ако това води до осъзнатост, то да, със сигурност. Ако хората, които сега ни гледат и слушат, искат да започнат да поемат тази отговорност, какви 3 неща би им казал, ако можеш и 5, но да почнем от 3, които да чуят за себе си и да променят като нагласа и въобще да променят, за да постигнат по-лесно и въобще да постигнат някаква такава цел на промяна и поемане на отговорност? На първо място трябва да си поставят някаква цел, нали, да знаят каква е тяхната цел. И да знаят, че целта им идва отвътре, породена от желанието да бъдат по-добри, а не от желанието. Често имаме цели, които просто са ни дадени от някого. Ти трябва да изглеждаш така. Нали, добрият маркетинг никога няма да те накара да се чувстваш добре или да си мисли, че изглеждаш добре. Списанията да ти създаде усещане за проблем. Списанията, бюти списанията те карат да изглеждаш, да си мислиш, че не изглеждаш добре. Там са едни красиви, обработени модели с перфектни кожи и ти го гледаш това нещо и си казваш, виж ги хората колко са красиви. Аз не съм толкова красив. Имам нужда от такава кожа. Тоест, да си поставим цели, които да идват отвътре от нашето желание да бъдем по-добри и да се опитаме да отсеем семенцата на идеи, които са ни посати отвън. Не винаги ще се справим, но през осъзнатост се получават нещата. Да се опитаме да се опитат да променят нещата, които правят в ежедневието и да не бързат, да не са припряни да постигнат утре целите си, защото добрите неща и не само търпение, добрите неща изискват време да осъзнаят, че това е процес. Процес, който колкото по-дълго продължава, толкова силни основи слага, за да може това нещо да бъде завинаги. Добрата промяна да бъде завинаги, а не за тези 3 месеца, в които ти си бил с 5 кг по-малко и после се върнал. Тоест да имаш търпение, да вярваш в процеса и да надграждаш знанията си, да подхождаш към всяко нещо, което правиш с любопитство. Аз дори когато ходя на зъболекар, питам, какво ще правим сега? Сега използваме това борче, тук правим така дупчеса, после слагам такъв алгинат, после не знам си какво, нали, всички неща мен са ми интересни. Всяка една интеракция с един човек е възможност аз да науча нещо и следващата такава ситуация, в която се сблъскам, аз да съм по-информиран. Когато разговарям с брокер за имоти, разпитвам го всички неща, които той знае, защото той знае много повече от мен и може да ми даде за много кратък период време есенцията, която на мен би ми отнема много време, за да или цял живот да науча. Тоест, старая се да съм любопитен в ситуациите, в които мога да взема и да науча нещо. А би ли казал, че е важно да си дадем сметка
колко слагаме себе си на първо място и колко се обичаме и ценим, за да започнем някаква промяна. Това е много... Само една жена може да го каже. Не знам, толкова не можах да разбера какво каза, че... Сега ще ти го преведа на мъжки. Да обичаме себе си. Добре, трябва да сме отговорни. Когато сме отговорни, просто... Да, ма точно една жена понякога не слага себе си на първо място. Затова исках да разбера дали понякога факта, че не се приоритизираме сами себе си, не ни пречи да постигаме това, което искаме. Слагаме децата на първо място. Ами аз понякога слагам децата на първо място. Повечето пъти слагам децата на първо място. Но не се губиш. Имаше така в социал медиа едно клипче, което се въртеше и казваше, че си готов да направиш всичко за семейството си. А готов ли си да подобриш себе си? Готов ли си да тренираш? Готов ли си да се храниш по-добре? Готов ли си да промениш навиците си? Нали? Дори и семейството ти засложи пред себе си, както според мен е нормално човек да направи. Да гледаш на приоритета ти и семейството, като какво би могъл ти да направиш за тях. Достатъчно добър да си във всяка една ситуация да дадеш максимум от себе си. Това е хубавата и това да бъде твоята мотивация. Това е хубавата формулировка, защото ти трябва да си в най-добрата си форма и най-здрав, за да бъдеш дълго време с тях, да, за да можеш да си полезен. Една баба, която има внучета, иска да може да бяга с внучетата си, нали? Не иска да само да стои на пейката. Която стана на 50 години, това ще е след 17 години. Аз или ще съм имал 17 години, в които да тренирам и да подобрявам себе си, или ще имам 17 години оправдание. И когато стана на 50 години, в две различни реалности, единият човек е взимал правилните избори в рамките на 17 години, знаейки, че когато съм на 20, искам, когато отида на бала на детето ми, той да се, нали, да се радва, че съм там, нали, че изглеждам толкова добре, да мога да играя баскетбол основно, да мога да играя, да тренирам жужицу, нали, всички тези неща, които аз не си представям, че няма да мога да ги правя. Защото времето минава и ние ще искаме да имаме тези моменти, които ще изискват от нас ние да сме в добро физическо и психическо здраве. И ако сега не положим усилията, този момент рано или късно ще дойде. И как ще го посрещам ние с дигнат гард или гарда долу, то тогава трябва да прожектирам себе си бъдещето и после се върнем сега и да кажа по кой път поемам. Правилно. Всъщност, ако мога да обобща нашия разговор, най-важната дума беше отговорност. Цел – отговорност. И стига си с извиненията. Ами сами много отговорно се чувствам след този наш разговор, защото мислех, че ще чуя нещо по-успокоително, но истината е, че абсолютно всичко е в нашите ръце. То това е неуспокоителното нещо. Да. То е натоварващо като отговорност и си кажеш, аз май няма смисъл да чакам да падне тавана на летния театър, защото това са илюзии. Аз го давам като аналог, когато хора в нашата държава има много хора, които са успешни, нали? В България, които са успешни, които са успели да построят живота, който искат. И има много други хора, които обвиняват политиката, управлението, за живота, който не са могли да постигнат. И ако си мислиш, че ти обвинявайки обстоятелствата, да го наречем, политиката са обстоятелствата, в които се намираме, не можеш да видиш хубавите неща, които се случват покрай теб. И ако поемеш отговорност за живота си и започнеш да изграждаш умения, които да могат да се приложат в средата, в която си, ще можеш да живееш живота, който искаш. Тоест, да спреш да обвиняваш обстоятелствата и да разбереш, че ти, поемайки отговорност, можеш да промениш живота си, трябва да е най-успокояващото нещо за хората, а не да се притесняват от това нещо. Имах един преподавател в университета, който по този начин имам чувство, че беше най-важният урок, който научих от него, и то е перефраза на това, което ти кажеш. Ако не си част от решението на един проблем, си част от самия проблем. Да. Когато си в трафик, ми каже някой, тук съм в трафика. Ти си трафика. Ако си с колело, нямаше да си в трафика, нали? Щеш да минеш покрай него, но ти си част от трафика. Всеки, който е в трафика, е част от проблема. Ами сами, този наш разговор и още нещо ми каза, че всъщност, дори да искаме да си говорим за фитнес и хранене, ние стигаме до много по-дълбоки разговори, до много по-дълбоки теми, които всъщност са свързани с целия ни живот. Факт. И ти благодаря за този разговор, защото се надявам, че и повече хора, както и аз сега, си дават сметка колко всяко нещо, което правим в ежедневието си, е част от по-голямата схема на нашия живот.
Високата вибрация. Ага, мисля, че качихме вибрациите днес. Сами благодаря ти. Благодаря много. Благодаря за подаръка. Успех с твоите проекти. Децата да растат спортни, здрави, като татко си така в момента и в фол. И майка си как? И майка си. И майката ще поканим. Мила е първата жена европейски шампион по жужицу, между другото. Нищо случайно във вашето семейство. Много ти благодаря и се надявам, че на всички им е бил интересен този разговор и за да го видите още веднъж, и за да го споделите с приятелите си, това задължително трябва да го направите. Абонирайте се за нашите канали, ако още не сте го направили. Това беше поредният епизод на Високи вибрации. Аз оставам Ирина и ви обещавам още такива вдъхновяващи срещи, като тази с Сами. Сами благодаря ти. Благодаря.